Здравейте! Днес ще разгледаме менюто на Thermomix, като всяка иконка ще бъде в отделно видео. В първата иконка, която е къщичката и нашето основно меню, може да разгледаме моята седмица. Може да планувате рецепти, какво да си готвите всяка седмица и това да се запази само за вас. Опцията за измиване. Имаме кратко измиване за 2 минути, базис измиване 7 минути. Когато сте правили тесто 6 минути, едно по-основно почистване след запърване 12 минути и когато имаме карамел или мазнина 7 минути. Просто слагаме вода и препарат, старт и Thermomix измива, след което ние само изплакваме. Следващата стъпка, която имаме, е Meine Einstellungen или моите настройки. Тук вие може да си дадете индивидуално какво искате да правите. На първото място избираме колко минути да се готви, с колко секунди. Тук избираме градусите, на които искаме да приготвим нещо без помощта на Thermomix. Просто ние си решаваме и си избираме на колко градуса да бъде. Имаме възможност ето вижте, от 37 до 120 градуса. По този начин се запазват всички здравословни съставки на храната и стъпките са различни стъпки от разбъркване. От първа до трета е готвене, четвърта разбърква, пета, шеста, след което нарязва зеленчуците, което имаме в Thermomix и след седма започва да пасира.